Много хора, и то предимно жени, са си задали въпроси и са се питали какво представлява целулита и как да се отърват от него. Какво е целулита и как се образува? Целулита е вид подкожна мазнина, която се образува основно при жените, и то в областта на ханша и бедрата. Остатъчен резерв от енергия, като я променя визуално, като изпъква в горния слой на кожата. Как да се отървем от целулита? Както споменах, целулита е най-обикновена подкожна мазнина. Какво значи това? Някои от вас може да са запознати, но други не, но подкожните мазнини могат да бъдат изгорени, независимо от тяхния вид и къде се намират, чрез калориен дефицит и кардио. Правилна диета, в която да включва високи белтъчини и зеленчуци протеини. Също ще ни трябват и фибри към нашето здравословно хранене, които се изличат главно от зеленчуците. Ако ви харесват подобни тип видеа, може да се абонирате за моя YouTube канал, цъкнете камбанката, за да получавате известия, когато кача ново видео. Също така може да харесате това видео, за да достигне до повече хора, понеже по този начин, след като го харесате, показвате на алгоритъма на YouTube и сякаш му казвате: това видео беше полезно и ми хареса. И то ще го препоръча на друг човек, на който също видеото може да му е полезно и да му помогне по някакъв начин. Други три най-важни неща са да премахнем бялата захар и всякакъв вид сладкиши работи и да не ги замесваме с форми, други плодове и така нататък, защото това са прости захари, които повишават нивата на инсулина, и когато не се изгорят тези прости захари, те се образуват в мазнини. А целулитът е вид мазнина, което значи, че вероятността, когато ядем някакъв вид захар, дали ще е плод или проста захар, вероятността да ни се залепи на ханша или на бедрата и да стане целулит е доста голяма. Бялата захар може да бъде заменена с подсладители като стевия, еритritol, захарин и други подобни подсладители, които нямат калории. Хубаво е да се избягва и да се премахне изцяло. Дълбокият сън помага за възстановяването от тренировките, също така помага за намаляването на апетита за сладко и намалява нашите нива